Айде. Това е другата страна. Това е разликата всъщност. Аха, чакай сега да ви покажа. Чакай да ви покажа. Тук трябва да има застъпване. Виждате тази по-широката страна. Ето така. И тук виждате, че няма улей. Сега взимаме другата страна с голямата с улея. Последните. Сега ми идва. Тук само искам да обърна внимание, че има по-широка и по-тясна страна на тези стени и идват по-широка към по-тясна, не е широка с широка. И сега отгоре слагаме. Другата рамка. И слагаме двете чек. Това за другата страна. И шахтата вече е сглобена. Виждате? И с винтоверт изпращаме 12 самонареза за метал. Хващаме в горния край. Долу и тук, нали така? Хващаме от всички краища горе едно, долу едно, така от 4 края и ето тук. Искаш от тук, за да натиснеш по-лесно. Шахтата е готова. Това е.